Spreman? Какво е толкова много хероин, ако няма много ползване? Като го продадеме на румънците и после апарата за действие на канала с турците. Дело за извоз е Спреман. И дело за домаче тържище, а? Зона никой не сме зна. Мараш, брате, параноица, а? Нена ти е изгледа упал неки проблем. Ти ще будеш дилер, бре. Мафияш, а? Кренули са към бугарска граница. Ще удара, знаеш, заключен на Сърби, откакто го няма да мит. Що не мога отключа друга врата ли? Е, чекай! Люди! Взимаме малко. Айде, бре! Ево леко да се маката, бре! Сте вие, бе. Къде ми е, брат? Чавдаре. Мареш. Но се ти мареш. Ще те убия, бе. Само да дойде Петър, бре! Димитра е убил. Ще мисля, че те ми доради, бре. Ако се он не врати жив, мене е све едно дали ću te убити или не. Брате, да им дамо по 20 еврича да изкинемо с курца, а? Решили да споменаваш името на Димитър пред мене, кота е кредливо. Че вдаре хубаво помисли, какви ги вършиш. И кой ще ме наиграе, ти ли? Това е сръбски филм «Южен вятър 2. Ускорение», който от два дни вече е по българските кина. След бума на този филм в Сърбия, той е в България. Силен български и сръбски актьорски състав. Захари Бахаров в ключова роля на наркодилър от тъмната страна България, в която едновременно можеш да дадеш и да отнемеш живот. Здравей, Захари. Здравей, Лора. От вчера си свободен човек беше под карантина. Точно на премиерата на филма. Да, ами така стана. Мене ми нямаше нищо, обаче. Тествах се положителен и това е. Как ти... Наредбата си е наредба. Как се чувстваш като свободен човек отново? Днеска ти е първия ден на свобода, нали? Горе-долу. Първи или втори? Не съм имал никакви проблеми и с карантината. Аз обичам да си седя вкъщи. Домошар си, така ли? Не съм домошар, обаче когато имам така принудителна 10-дневна почивка, си я взимам. Как изкара времето? Спа много? Всичко си идеално. Готвих. Почитах. Това е добре. Ти направи едно включване за премиерата. За нас сърбите са най-тъмните балкански субекти. В смисъл, миналата година беше излязло едно клипче на сърби, които пият бира, след което скачат да протестират, пребиват ги и след това сядат да си допият отново. Това, което наистина в този филм е жестоко, че за сърбите българите са по-тъмни балкански субекти. Ами не мисля. Никой не... Това не е документален филм за българите и за сърбите. Никой не се е опитвал да прави някакви обобщения за това какви са българите и така. Жанрът е такъв. Добрите трябва да отидат на едно много лошо и... Тъмно място, България. Да, екзотично място, където да се срещнат с едни пълни уроди и да ги победят. Между които си ти. Такива са филмите. Представи си да отидат на някакво тъмно място и там да са някакви страшни симпатияги. Няма да е много интересен филм. Така, това, което ви хареса, много да. Пестеливо играете. Българите. Пестеливи. В смисъл няма... В сравнение с сърбите ли? Ми не, и те играеха пестеливо. Нямаше тук... Нямаше така желание за надмощие. Много този филм кликва във всеки един момент. Много добре държи. Надявам се. Как беше да играеш балкански филм? Ами много интересно и много хубаво. Аз мисля, че това може да се вземе за един добър пример за това как можем да правим заедно разни неща, понеже всички в Сърбия са гледали под прикритие. Ние гледаме сръбски филм, очевидно. На тебе за първи път ли ти беше да участваш в такъв проект Балкански? Да, за първи път. Обаче много... Мене ми се вижда, че в това има много хляб. Понеже от тук до албанския бряг има 30-40 милиона души, които културно си пасват, кликват, както казваш, и могат да си гледат един на друг филмите. И това е сериозен пазар, нали? Доста сериозен. Всъщност не е нужно човек да ходи... И тия момчета са, нали, в сценария и в идеята им е заложено това, някакси сюжета да расте географски, ако щеш. Първата част се развива само в Сърбия и в Хърватска. Сега са вече в България и нататък вероятно ще расте и ще расте и ще расте. Стана ясно, че ще има и трета част. Най-вероятно, вече се повдига завесата за това нещо. Как те първите две части имат успехи, така. За тая роля? Обади ми се режисьора и каза, че ме гледал в Абрамович. Да. Гледава Дзифт, гледава Под прикритие, каза, бих искал да изиграеш тая роля. И аз не съм се замислял изобщо. Къде снимахте? Снимахме в Княжевец. Това е малко след границата, от другата страна на планината.
Много красиви кадри имаше и от България. Аз имам за теб една изненада. Всъщност, сръбският актьор във филма, в главна роля, който е Милош Бикович, освен звезда в Сърбия, е наистина сериозна звезда и в Русия. Записа специално за тебе. Поздрав. Да го видим. Дорогой Захари, большой привет из России. Драги брате мой Захари, велики поздрав из Русия. Volite, brat, tvoj kolega i hvala ti što si sa nama napravio ovu divnu epopeju i nastavio ovu divnu sagu Južni vetar. Velika mi je čast bila da budem sa tobom u kadru. Разбирамо се. Според мен, всичко му се разбира. Е, как да не се разбира? Много ми харесва как звучи сръбския. С това че много ми е приятно. Звучен език, хубав. Много, малко даже напомня на някои моменти от Чамкория. Така звучи. Така ли? Ами, за мен специално, да. Какво Милош беше да играеш с него? Чудесен артист. И той, и Бача, артист, който играе Бача, беше много приятно с тях двамата. Те са абсолютни професионалисти. По нищо не се различаваха. Не усети никаква бариера. Не, отидахме там. Така сме се забавлявали. Беше страхотно направо. И... Като казваш забавлявали, какво помниш от периода, в който си? Много, беше много, толкова хубаво се яде в тая Сърбия. Ле. Ние живеехме в едно малко мотелче там. Какви меса правеше тая жена? Направо невероятно. Не знам защо са толкова добри те с тия меса. Добри са, верно. Просто не мога да разбера. Иначе беше много забавно. Беше много забавно как измислихме имената на селата. Понеже нали, има едно сръбско село, в което има малко сюжет. Да. И се оказа, че то е измислено. Че няма такова реално. Това е и по повод, нали, че никой не представя някакви... Никой не си въобразява, че представя някаква реална картина. Mm-hmm. Да, но името на сръбското село беше с препратки към техен кинорежисьор или към техен писател от 70-те. Нещо бяха навързали. Аз казвам, трябва и българското село да го измислиме, да е готино. И седнахме и мислиме, нищо не може да измислиме. И един ден на вечеря някой скърца с една вилица по порцелан. Нали сещаш как? Да. И поне аз мисля, че това се казва скомина, да те фане скомина. Така казват. И казвам, как е на сръбски това? И не може да се разбереме кое, какво на английски се мъча да преведа. Все едно към това на български казва скомина. И в този момент ми хрумви към, може би селото да го кръстиме скомина. И кръстихме българското село скомина. Така сте доразвили сценария. Да. И така, беше много забавно на снимките. Много имаш забавно. Много тежка роля на наркодилър. Няма да разказвам, разбира се, сюжета, защото наистина си заслужава българската публика да отиде и да гледа този филм. Много е хубав. Но има един момент, в който много емоционален момент, в който отнемаш живот. Отрасли го заснехте това? Да. От един път? Да, то не бе, в сценария беше малко по-различно. После говорихме с режисьора. Въобще работихме преди това, работихме много и той видя какво си представям. Каза ми, така, стана, аз мисля, че стана хубава сцената. То е балкански филм. Да, извинявай, прекъснахте. Не мога да не спомена, че стана хубава, защото Мак Маринов, който играе сина ми, я изигрява много хубаво. Това е, един както много, ти ми каза... Много добър млад артист. Млад артист, който е син на Жоржета Николова. Така на Жоржета Николова, Николова, да. Като също играе във филм. Да. Също и Руси Чанев. Много силен български състав. Асен Блатечки, да. Мариан Валев. Много силна група. Цялата каскадьорска група са само българи. Всичките каскади ги правиха българи. Вие участвахте ли в това? Нали, затова идват каскадьорите, за да не участваме. Момчетата все пак, за да ви да, отменят. Има си професионалисти. Този балкански филм идва в един момент в България, в който отново е подхваната темата за българо-македонските отношения. Mm-hmm. И те питам, имаш ли отношение по тая тема? И те питам, защото ти си от поколение, което може би не е свидетел на определени събития, но пък си човек, който се интересува от историята ни. Ами ето, оказва се, че българите са много чувствителни на тази тема. И те са били, нали, войни са водени и така нататък. Ама се оказва, че това не е преминало. Хората са много чувствителни на тази тема. Така че трябва да се внимава какво се говори. Чак позиция не знам дали има. Мога да кажа някакво неща. Например, това, че то е свързано пак с... Ето с тия филми и с този общ пазар, с това, че може да правим заедно. Вчера играх в Народния театър. В съседната гримьорна колегата е македонец. До него в другата гримьорна колегата е албанец. Наши режисьори поставят постоянно в Скопие и в Битола. Тоест, навсякъде. Пътя какъв е? Тук аз съм работил с толкова македонски режисьори. Така че за мен това е... Тая граница не съществува. Трябва да кажем какво искаме точно от тия хора. Да им кажем, че не може да ни се качват на главата през цялото време. Не бива. Но и да кажем какво искаме. Нали?
За тебе пътя какъв е? За човек като теб? За мен няма, за мен е много ясно. Цяла Македония е гледала под прикритие. Те ме харесват. И те обичат. Обичат ме. Аз ги обичам. Може, искам само да се разширяваме и да правим заедно неща. Моята е лесна. Там политически как ще се реши този въпрос? Това е по-трудното. Питам те, защо, и ти казах, че имаш отношение към историята, защото правите един жесток за мен проект «Поетите», в който възраждате рециталите на стихове на велики български автори. Имаш ли си любим автор от това, което правите? Защото... Сменят ми се, обаче аз покрай тия неща откривам. Аз не съм много на ти с поезията. Мисля, знам съвсем класически неща. Отвори ли ти се сърцето за поезията? Да, от време изнамираме някакви страхотни неща. Диана предлага по някоя... И това, за което сещаме, Добромир Тонев. Аз не знаех за Добромир Тонев преди да се захванаме с поетите. А той се оказа направо... Сега ги правите онлайн тези събития? Не, само като има карантина. Само като има карантина, така един-два пъти сме ги правили онлайн и се оказа много добре. Съдейки по това колко много хора... Каза ми, че няма да ми рецитираш, защото се пробвах преди да почне разговора. Защо? Глупаво ли е? Ще се почувствам неудобно. И ти ще се почувстваш неудобно да се правиш, че ме слушаш така. За теб историята важна ли е? Защото друго представление, в което реално хвърляш поглед към част от историята на България, която е забравена, е Чамкория. Безспорно. Чамкория, да. Ти се напоследък, последните години, като че ли се заравяш, може би не е съзнателно. Просто с Чамкория просто излезе това феноменален роман на Милен Русков и решихме да го направим. Тоест, не съм търсил нещо в тая посока специално. Като има нещо хубаво написано, ако ще да е, епохата не ме вълно. Иначе той се занимава надълбоко с историческите неща. И е много любопитно в това отношение, според мен, той се опитва да го види през гледна точка на един съвременник, да кажем, на събитие. Това е преди 100 години вече. Тъй като стана интелектуално, искам да ти пусна едно клипче, което всъщност е от саундтрака на Южен вятър. И си представих, че точно когато говорим за поетите, за интелектуални неща, ще пусна точно това. Добре. На ледима ми сранја, али душо мирно спавај. Ја крварим због пара, због проклетих пара. Судбина је курва, шта ће бити сутра? Овде моја драга, све се врти око пара. Нове паре, брзе паре. Прочето си е в един специален жанр. Доста специален. Сега е актуален. Криско е супер звезда в Македония. Така ли? Става дума. Да, обожават го. Заради имаш ли парички или по принцип? Специално в Македония. По принцип, човек си гледа добре работа. Така е, да. Там действително има своя публика. Как стана, знаеш ли? Или не си наясно как се го привлекли? Не знам тук, въобще не знам никакви подробности от към саундтрак. Може ли да те видим да танцуваш на такава музика, Захари, тебе? А? Зависи ли от ситуацията? Не можете да ме види. Добре, просто ми беше интересно наистина. Първо сигнално. Дали мога да те видя в такава ситуация, да се разкършиш. Сега ще сменя настроението. Попаднах на нещо в Инстаграм, което е направено от твоя син, Максим. И тъй като си го пуснал там, смятам, че можем да го излъчим. Това е негово филмче. Нека да го видим, колеги, част от него. Ние през това време можем да си говорим, да, разбира се. Да, само да кажа, че не е само на него. Това е целият му клас, който имах някакъв кръжок по стоп-моушен анимация. Това са го правили колко годишни деца? Това са, по времето, когато го правят, може би са 9 или 10 годишни, нещо такова. Сериозна работа е това. Наистина е впечатляващо. Да. Сами са си го направили, така ли? Имат си преподавател, и с който се занимава с тях. Това е целият клас, това е работа на целият клас. Не е само Максим да го е правил. Да. Ти каза, Но спечелиха награда
И аз го пуснах, за да така. Кое училище каза, че... Това е Френския лицей Виктор Юго. Еми, много е хубаво. На мен ми хареса много коментара, който беше направил, за това, че ако им дадеш възможност, тези деца ще обърнат земята. Да, да. Аз го вярвам истински. Вярваш ли в смяната на поколенията в този ред на мислите? То няма какво да вярваш, че аз си се случва. Щеш, не щеш, поколенията се сменят. Въпрос е, докато не са те сменили, какво ще направиш? Да не останеш в историята като, примерно, смотаното поколение. Питам те, защото в тази връзка, защото в момента имаме един съвсем млад министър на културата. Mm-hmm. А това е сфера, която е важна за тебе, за работата ти. Важно, аз не познавам министъра на културата. Предполагам, че той има най-добри намерения, ама това министерство е така лошо организирано, че много малко неща зависят от министъра на културата. Така или иначе. Всичко е там едни бурмички, едни зъбни колела, ръждясали, които понякога от некомпетентност, понякога съвсем съзнателно са така лошо навързани, че да може и да се влияе, да може да блокираш работата на министерството, когато пожелаеш и в зависимост от това какви интереси имаш. Така че не съм работа. Оптимист. Не си оптимист. Може ли изобщо в твоя живот да се развие такъв сценарий, че да минеш от другата страна и да се занимаваш с такъв тип дейност? Не. Не мога да отговоря. Не знам. Не знам. Питам те, може да се наложи. Защото един човек като Христо Петров, Ицо Хазарта, интелигентен български изпълнител, който каза, почувствах се длъжен да вляза. Затова те разбирам, питам. Разбирам. И ето в неговите намерения също не се съмнявам изобщо в това, че мотивацията му е точно тая. Че няма какво само да се дудне из Фейсбук. Трябва да отидеш да свършиш нещо. Надявам се да успее. Какво ви трябва на вас в тая сфера на културата? Защото, както го кажа, звучи наистина банално. Но реално какво трябва, за да се съживи? И по отношение на българските филми, тежка тема ли е тая за теб? Ами тежка, защото аз не съм готов с никаква рецепта. Като стана дума за поколенията, то сега аз вече съм в това поколение, което ние трябва да я свършим тая работа. Нали? От нас това се очаква. Според мен вие вършите с всичките си сили. Въпросът е дали е достатъчно. Има, трябва малко по... Мисля, че има доста какво да се желая. Не мога да извада нещо и да кажа, ако е това направиме, всичко ще се оправи. Толкова комплексен е въпросът. Със сигурност една стратегия трябва да има. Някаква посока, в която да се движи всичко. Много се надявам да бъде намерена вярната посока при всички положения. Това, което е много хубаво да направят българските зрители, да отидат да гледат този балкански филм, защото хващам се за думите ти. Наистина това е един огромен пазар. И вместо да гледаме... Разбира се, трябва да се разширяваме. Трябва... Стига с този... Да. Благодаря ти. И аз ти благодаря. Новините.